Заради хора отдавна не сме се виждали, най-накрая реших и се взех да снимам някакъв влог. В момента изпратих онова момиче, за което се говоря. Както виждате, имам нова придобивка. Майната. И сега директно се прибирам. Обаче днеска аутфита кърти, обаче няма как да ви го покажа, защото някъде си остава телефона. Буквално тук съм. Посред нищото почти. Даже надолу имаше една много хубава гледка, обаче изпуснах да я снимам. Съжалявам, не можах. Тъй. Мислех си днеска цял ден да пусна ли влог. Взех се и реших да пусна. И... Извинете. Сега се прибирам към вкъщи. Че се вижда. Малко ръката така болема майната му. Така ще ме гледате малко. Ръката днеска много ме боли, защото играех и малко футбол. Добре хора, тук съм. Сега вървя с 300 само да стигна до вкъщи на време. Че много се забавих днеска цял ден от 12. Като се взех. Не пускам толкова много видеа, нали, много влогове. Просто защото или някой от групата няма да иска, или просто ще ме мързи да снимам. Защото нямам селфи стик, не съм си купил. И сега е така малко. Нищо. Мале, такъвто и реално всеки ме познава. Както и да е. Тук сега минавам по един трактор. Ей сега идвам. Демеск. Майко и аз много надалече живея и ти момиче много надалече живея. В момента съм в Дряново, тук в Кубрат. Ето ма. Косата ми ужасна, както винаги. Педерас. Извинете за прекъсването, така просто имаше едно дете, което много ме дразнеше. Вой днеска целия град е много оживен. Не знам защо. Събота е. Мисля всяка събота да пускам влогове, обаче не знам как съм с паметта. Не че имам външна памет 32 гигабайта, обаче няма ми стигне. Защото понякога като правим някакви работи, няма как просто. В смисъл, днеска бяхме на платата. Не на платата, близо бяхме. Мислихме да отидем. Отказахме се. Отказахме се да ходим на платата. Но после се разхождахме из целия град цял ден. И ми напишете долу в коментарите дали е нормално едно момче с две момичета да се движи. Защото някои хора мислят, че не е нормално. Малко кардио трябва да има. Не кардио, а нали, за движение. Веднъж така бях направил една училищна снимка и ми казаха: "Вау, ти направо като дрон кадри ги правиш тези снимки." И аз им казах: "Да, висок съм, защо не?" Може би на камера да не се лечи, обаче съм 1,78 и 9. Там някъде. Висок съм, все пак. Наследил съм го от баща ми. Тук има череши. Ама няма да бера, защото не са хубави. По-добре да отида до магазина да си купя хубави череши, отколкото блъскани. Така да кажа. Не блъскани, с удари и черви в тях. Мамка, много ме топ в момента. Нищо след малко може да запраска някой дъжд, ама майната му.
Бе да запраска, аз си по дъжд съм се прибрал. Като на панера на 24, ако не са 22, там някъде. Да. Не. Кога беше мрах? Напишете ми долу в коментарите кога беше мрах. Защото забрах. Както и така съм. Апдейт. Вече съм близо до бензиностанцията. Вървя колко се може по-бързо. За да не стане 6 часа. Съжалявам, не мога да казвам много добре шестицата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7. Обърках го. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Трябва на английски по-добре да се казва, колкото на български, защото изобщо не е добра идея. Да, знам, че този тренд е устарял. Обаче е хубаво. Хубаво да се върнеш в 2025 година. Или в 2022, 2020, 2021 и 2024 и т.н. нататък. Окей, вече излязах от Дряново. Най-накрая. Имам нови песни. След това видео директно отидете да ги слушате. Обещавам ви, ще ви изкефят. Вече от време на време почнах и да миксирам, защото вече да съм текстописец няма никаква файда. Но миксирането и диджейството е вече по-хубаво за мен. В смисъл, аз сега скоро време мисля, че купувам DJ пулт. Обаче не знам каква марка. Кажете ми! Дайте ми насоки на къде да отида. В смисъл, търся някъде до 1000 евро, така да кажа. Не до 1000. По-ефтино да е. Нали? Търся такова нещо сега и не мога да се намеря. Считав. И хубава марка, аз сега влизам в този бранш и няма как да знам DJ пултовете какви са, що са. Нали? Ай, още. Забрах, че лятото винаги има коездач. Нали, такива хлапити, които обичат да карат колела. Не, че аз не съм от тия хора, дето обичат да карат колела, ама майната му. Вече съм до дипа. Ето къде бях. Винаги на камера е обратно, не знам защо. Идва някаква кола. Шаки. Абе, оня там да не са с черешите, мамка му. 3 минути плюс 3 минути, 6 минути видео правя в момента. Който не идва от към рибарска среща да иде, хубаво е, ефтино е. Ай, ако може да ме спонсорираш, е по-хубаво. Нали? В тези видеа и в песните си влагам сърцето буквално. Душата си влагам. И никой не ме спонсорира. Освен на Кавазурна, да, то трябва да е Кабазурна, обърках името. Имам там някакви реклами, само обаче те не ми помагат нещо. Окей, тук съм. Айде, пак трябва. Окей, вече съм в моята улица. Официално. Айде. Сега бащата веднага ще ме пита. Какво снимаш? И аз ще му кажа влог. И пришки май ми излизат. Тия обувки изобщо са удобни. Здрасти. Никой в моята семейство не снима така. Както и да е.
И тук съм. Кратък апдейт, хора. Както виждате, вече съм в стаята си. Не гледайте там леглото. Много ми е топ. Винаги откъдето се върна, винаги ми е топ. Дори зимата съм тъй. Окей, хора, това беше видеото от мене. Ако искате още влогове, пишете долу в коментарите, оставете лайк и продължавайте напред.